Йолов, чудесно подаване към Дембеле. Успява французина да удаде топката. Влизате за колкото поле Дембеле. Урро Дембеле, 2-1 на Лазаревски. Ето това е Гара Дембеле. Минутата е 21-а. Трябва обаче най-напред да удадем нужното на Христо Йолов, който даде отлично подаване на Дембеле. Това му трябва на французина. Малко свободно пространство, за да дръпне с мощната си крачка пред съперника и с безпощаден удар. Той откри резултата в тази 21-а минута. Още веднъж няма засада на Гара Дембеле и прекрасното поемане на французина. Виждате от тази ситуация в близкия ъгъл на Карамфил Илчев. Гара Дембеле бележи 10-я си гол в българското първенство. И отново добро подаване. Този път Петков не може да направи нищо. И състава на Берой изравнява в 34-та минута. 1-1. Хубава атака на два пъти последователно в рамките на една минута. Старозагорци опитаха точно това изпълнение и сега вече то се получи. Петър Димитров, както и миналата година, огорчава футболистите на Левски. Виждате, при първата си сериозна атака футболистите на Илиян Илиев успяха да стигнат до гол. Никаква засада няма тук. Чудесно беше подаването на Диан Генчев и много хладнокръвно Петър Димитров реализира. Ето че тактиката на Илиян Илиев сега за сега сработва. Отбора се беше окопал здраво своята половина, получи гол, малко се поотвори в последните минути и тук синята защита беше надиграна. Разбира се, на разбора след мача Ясен Петров със сигурност ще търси отговорност, защо бранителите бяха толкова разсеяни. Все още Грин, към Жуазино. Топка за Йолов и пространство пред футболиста с номер 10. Все още Йолов може и да бие. Удар на Йолов! И това е гол за Левски! Йолов изненада Карамфил Илчев, който сякаш не беше подготвен за този шут на синята десетка. Йолов се завръща с гол след месец отсъствие от терена. Една минутка беше радостта на старозагорци. Отличен пробив на Йолов, но тук, разбира се, и халфовете на Берора със сигурност се заслужават сериозни упреци, че допуснаха Йолов в синьо да реализира по такъв начин. Той преодолява повече от 30-35 метра с топката. Ето виждате откъде тръгва Христо Йолов. Никой не го спря. Тук той погледна към вратата и удари за нова Карамфил Илчев, макар да бе в близкия мъл. Казах ви в началото, че очакваните са за резултатен матч и той сега се получава напълно.